Здравейте, скъпи приятели от слънчева Гърция. Реших да направя едно бързо включване от тук по въпроса за това защо много държах къщата, която купувам, да става за живеене. Може да е за ремонт, може да е с голяма необходимост от ремонт, но да може да е за живеене, т.е. да е в достатъчно добро състояние, че да може да я посещавам и да живея в нея, защото когато си взимате къща, такава ефтина като моята, и тръгнете да я ремонтирате, аз се боря вече 6 месеца да намеря фирма. Значи големите хубави строителни компании са много заети. Виждал съм с няколко фирми, които са ми давали референции, давали снимки на къщи, които са правили, които са реновирали, които са строили и така нататък. И едната направо ми отказа. Каза, човек, 11 къщи ме чакат. Няма как да поема твоите. Смисъл, може би след 2-3 години, ако нещо остана без работа, тогава. Втора строителна сериозна фирма каза след една година. Около нова година се включихме. Я чакайте ви пусна една гледка, стига сте ме гледали ме. Ето тук отиваме към морето с кучето. Каза една година, давай, викам хубаво, ще ви чакам. Малко след Коледа се видяхме. Говорихме, стиснахме си ръцете, че ще работиме заедно. То вика, сега довършвам 2 къщи. На 1 март идвам да взема точни размери, защото аз му дадах скиците и документите, но той все пак иска на място да дойде да си вземе точните размери. Прати един грък, много симпатичен, който дори знаеше български, развален български, но се разбрахме добре. Взе размери но и вика, ще ти направя оферта до края на седмицата и имаме готовност, започваме, както сте се разбрали с шефа и така нататък. Викам, добре, чудесно. Днеска е 8-9 април, човек. Ето ви гледката на моренцето. Днеска 8-9 април. Оферта няма. Писах му, викам така и така, тук съм, давай да говориме, какво ще правиме. Носа пари на за Капаро. Там, далечината, се вижда Олимп. Вижте колко е готино. А на този плаж, с жена му викаме младежкия плаж. Защо е младежкия плаж? Защото се слиза по едни по-стръмни стълби. Сега ще ви го покажа надолу. И на него не ходят възрастни хора. Или да кажем и такива по-пълни. Защото са малко по-стръмни стълбите, сега ще ви покажа. И е много готин плаж, защото е див плаж. Няма комерциални неща, смисъл, няма заведения на него. На следващия там има. Ей тук стълбите. Да се върна на думата. Проблема с намирането на качествени майстори, които могат да поемат пълната отговорност за целия ремонт, е много трудно и става много бавно. Сега ако сте тръгнали да фърляте пари, разбира се, винаги ще намерите майстор. Аз говорих с 2-3 такива пенкелери. В смисъл, имат си фирма хората. Той вика, аз се занимавам с гипс, картон, шпакловка, замазка, баня. Обаче имам човек да ти викна за покрива. Имам човек да ти викна за електрото, имам човек да ти викна за еди какво си. Викам, добре да, ама кой за какво ще отговаря? Смисъл, някак си искам да имам някаква цялостна гаранция или цялостен договор, който да ми гарантира някакво изпълнение. Ето.
плаж, който да ми гарантира някакво изпълнение. Нали, аз сега, ако стане нещо с покрива, кой да търся? Тебе ли да търся? То с покрива ли да търся? Ами аз вика, ще го извикам. Нали, той ще си го оправи, ако стане нещо. Викам и даде. Ето ви го плащето. Леко готино. Така че това е леопеска. Това ви е, нали, изискването, когато купувате ефтина къща в Гърция, да може да става за живеене, защото ето сега, въпреки че всички въпреки че сме се оговорили, има фирма, която е готова да изпълни нещата и така нататък, нали, не може да започне по някаква причина да работи. И трябва да можеш да живееш в имота, смисъл да си го ползваш докато чакаш. Нали, аз ето за една оферта чакам вече месец и половина ще стане. Затова, когато купувате ефтина къща, нали, имайте изрично изискване да може да се живее в нея. Аз по ремонтите ще говоря в отделно клипче. Просто се надявам да мине цялата процедура, за да ви я разкажа. Нали, от до, защото в момента не съм минал, знаме на теория, обаче не и на практика. Искам да видя на практика как е, за да ви кажа как седат нещата. Нали, но не мога да успея. Не ме разбирайте грешно. Винаги може да си намерите, пак казвам, майстори за това, майстори за онова, нали, по-отделно да ви направят нещата. Те си ги викат, нали, както ви казах, този бяха ми го препоръчали едни българи тук, които са правили основа ремонт на къща и бяха що годе доволни. И той си е викал, нали, вика електричарите не са мои, обаче се познаваме, знаеме се. Нали, ВИК-то не са, нали, мои хора, но се знаеме, познаваме се, работиме заедно и прочее. И самия ремонт при тях и това, което чувам, е отнел страшно много време. Трябвало да отнеме един месец, то отнел 3 месеца. И аз за това търся фирма, която да ми даде някаква цялостна гаранция и някакви цялостни гаранции за ремонта. Защото много добре искам да се спазат сроковете. Или ако не много добре, то да се спазат горе-долу сроковете. Защото, казвам ви откровенно, изпадам в тежка депресия, само като си помисля, че могат да дойдат, да разкъртат всичко, да сменят покрива и да кажете ми, добре, след месец ще дойме да правим електрото и таваните и аз да ходя да я гона. Направо изпадам в паническа атака от тази мисъл, казвам ви го. И това нещо е много реално да стане. Случвало се е навсякъде и с тези майстори, с които съм си говорил и така нататък, казват, ами да, случва се, защото взимат по 2, 3, 4, 5, 10 обекта и когато някой много се разреве, те зарязват всички останали, отиват на неговия. И така ги ротират. Така че това е, поздрави от слънчева Гърция. Днеска го дават да е 21-22 градуса, обаче духа. Вчера се къпахме, днеска не става. Вижте Олим колко е готин. И така. Чао!